Предизборен диспут. Президентски избори 2011. Съгласно изборния кодекс, купуването и продаването на гласове е престъпление. Днес, 11 октомври, по програма Хоризонт, втора дискусия, втори дебат от кандидат-президентската кампания 2011. Добър ден от мен, Величко Конакчиев. Темата на дискусията е национална сигурност и външно-политически приоритети, взаимоотношения на президента с другите институции. Това е темата. Веднага бързам да обявя, да представя участниците според изтегления жребий. Първи участник Алексей Петров, инициативен комитет Алексей Петров. Втори участник Павел Чернев, партия за хората от народа. Трети Димитър Куцаров, инициативен комитет за издигане на кандидат за президент Димитър Куцаров и кандидат за вице-президент Камелия Тодорова. Четвърти участник Красимир Каракачанов, ВМРО БНД. Добър ден, господа. Добре. Ако желаете, няколко думи и като представяне и някое друго изречение за какво влязохте в кандидат на президентската надпревара 2011 година. Добър ден, господин Алексей Кончев. Петров. Добър ден на вашите слушатели. Аз съм част от екип и така държиме на това да се знае, че в България е трудно, особено на тази позиция президентската, на която много се залага в днешната трудна социално-икономическа ситуация на България, да бъде коректив на управлението и за това смятаме, че това не би могло да бъде по силите на един, включително на двама, и затова ние участваме в тази надпревара в екип. Кандидатирахме се, защото ние с вице-президента Николай Георгиев, като дългогодишни експерти в областта на сигурността, смятаме, че при това управление, с този стил на управление, наистина националната сигурност на България е застрашена и тя е в залог, включително и в така последно време, в залог на управляващите за жаждата им за власт и за оцеляване. Това управление доведе наистина страната за 2 години до икономическа разруха и до разпад на националната сигурност. И на мен ми се иска тук да попитам къде е господин Плевнелиев? Това, което мога веднага да ви кажа е, че са поканени всички кандидати. Трябва да кажем на българските граждани, че в момента ние не знаем по какви правила се състезаваме. Защото така в годините Бойко Борисов излъга, че е световен шампион, а никога не се беше качвал на спортното татами. В случая разбирам, че ще си назначаваме служебен президент, без да премине тук през диспута. Това е недопустимо. Тук трябва да присъстват тези хора, които имат претенции, трябва да изложат своите визии за бъдещето на нацията, трябва да кажат разбирането си за дневния ред. Лично ние, аз, Българското национално радио, нямаме вина. Ние, пак подчертавам, сме поканили всички кандидати за тази дискусия и според закона, и според договореността с участниците. Това, господин Конакчиев, е част от заплахата за националната сигурност. В жизнените интереси на българските граждани включва и това. Да имат свободата, да имат правото да бъдат информирани. Това е жизнен интерес на българския гражданин. И в момента българските граждани са лишени от възможността да направят правилен избор. Те не могат да получат информация в един дебат, кой какво предлага, какви качества ще показва и след това, разбира се, да може да се разчита наистина на тази институция, която Борисов и управляващите се опитват да я представят на хората само като представителна. Тя не е представителна. Говорите за президентската институция. Този избор на президента от народа е тъкмо заради това. Хората да могат да осъществят граждански контрол на премиера. В момента той ги лишава от тази възможност за граждански контрол
като не позволява на Плевнелиев да се яви на татамито. Казвам татамито, защото Борисов Това е студио 2 на Българското национално радио. Разбира Борисов какво говоря в момента. Добре. Павел Чернев, партия за хората от народа. Добър ден на зрителите. Има и зрители, но най-вече слушатели. Да, имаме и зрители, имаме и слушатели, тъй като сме онлайн. Партия за хората от народа направи номинацията ми като кандидат за президент, за да може в тази надпревара да се чуе в целия строен хор на управляващите, които козируват по посока Брюксел, най-после да се чуе един глас, който да казва не. Един глас, който да казва: стига сме изпълнявали безумните разпоредби на бюрократите от Брюксел, хайде да ревизираме нашата позиция спрямо Брюксел. Ясно и точно. Факт е, че България извървя един път по посока Евросъюза, който път донесе на финала си само разочарование. Оказа се, че това, което очаквахме, не съвпада с това, което се получава. Нито получаваме толкова финансиране, колкото беше обещавано, нито рога на изобилието на бездънните европейски фондове се изсипа върху България. Нещо повече, оказа се, че днес, ако трябва да получиш пари от Европейски съюз, трябва да минеш през бюрократичен ад. И като община, и като бенефициент, стопански предприемач. Факт е, че днес България е поставена в ситуацията да е в падащ асансьор. Падащия асансьор е Европейски съюз, който е в толкова тежка дългова и политическа криза, че стожерите на европеизма в момента се съмняват за бъдещето му. И същевременно, тук в България, цензорите на този европейски път казват: безумно да се говори за друго, освен Европейски съюз. Тоест, хем асансьора пада, хем е безумно да го напуснем. Това безумие трябва да бъде най-после очертано пред хората на България и да се търсят алтернативни пътища, по-добри пътища. Искам да допълня казаното от господин Петров, че освен бягство от дебат, последните седмици ние сме свидетели, покрай събитията около Катуница, ние сме свидетели на един опит дебата за управлението на тази коалиция, която ни управлява, ГЕРБ-Атака. Този дебат за проваленото управление, този дебат за провалената социална политика да бъде изместен от много примитивното създаване на етническо напрежение. И съответно толериране там на един любим явно на управляващите лидер, който да бъде назначен за господин Сидеров. Тук се питва господин Каракачанов и аз му отговарям. Господинът Сидеров, който е така придворният националист на управлението на ГЕРБ. Което, защо не бяха поканени на дебатите и защо не бяха показани истинските националисти? Истинските... На кои дебати? На всички събития около Катуница. Насякъде се тиражираше единствено и само придворната партия Атака. Напротив, даже други националисти, които се опитваха да изяват себе си, дори бяха задържани. Така ли беше, господин Каракачанов? Точно така. Така че дебата около проваленото управление бе направен опит да бъде изместен и да бъде вкаран в руслото на, за мен, инсинуирани сблъсъци. Добре, малко по-късно ще ви попитам, виждате ли етническа заплаха за националната сигурност, ще говорим и за Катуница, но все пак кратко в началото Димитър Куцаров, инициативен комитет, кандидат за президент. Добър ден. Аз идвам от, така се каже, от бизнеса. 21 години съм в частния бизнес. Мисля, че съм набрал достатъчния опит да се изправя, както го казах преди 2 месеца, триглавия змей, който се оформя в България. Мисля, че имате доверие, че това е триглавия змей, тъй като и трите глави ни присъстват тук. А що се отнася до вашето предаване, приех тая покана, тъй като България в момента е с много ясно нарушена сигурност. Националната сигурност в момента на България е нарушена и аз по-късно в предаването ще ви обясна къде. Аз сега само ще направя един увод къде е нарушена тая сигурност. В момента поредица от... Това е третия опит
на някои хора, задкулисни играчи, които капсулират изкуствено циганите, направлявайки тяхния вод в тяхната посока да гласуват, пазени от полицията. В същия момент проникване в съзнанието на българския гражданин, който да се откаже от подаване на своето право на глас в урната. И третия момент изолиране на турския вод, който ще се появи евентуално на втория тур. Мисля, че това е действително нарушаване на националната сигурност на българите. Красимир Каракачанов, ВМРО БНД. Кратко, за да навлезем в същината. По една много проста причина. Нужна е алтернатива на това правителство и на този модел на управление. Алтернатива на това арогантно и абсолютно некомпетентно управление на партията ГЕРБ и Атака. Необходима алтернатива и за това, че, както виждаме по дебатите, представителите на тази партия не се явяват. Те искат да печелят служебно. Точно поради тази причина ние заявихме още в началото на нашата кампания, че на България не е необходим държавен глава, който се държи за полата на някоя евромама в Брюксел, защото видяхте господин Плевнелиев още от първия ден на кампанията почна да обикаля западните посолства, западните държави и там разчита на подкрепа. Българският бъдещ държавен глава трябва да излезе пред българските хора, да обяви своята програма, своите цели и начините, по които той смята да ги реализира. И тъй като тази кампания явно управляващите, хвърляйки огромен финансов ресурс, упражнявайки тотален натиск и върху кандидатите за кметове по места, и върху хората, които имат опозиционно настроение спрямо тяхното управление, бягат от дебат, те искат да спечелят служебно, така формират присъствието си в медиите, че те не стъпват в дебат с нито един от своите конкуренти. Аз днес изпратих до всички медии, до всички кандидати за президент едно обращение, с което предложих всички кандидати за президент да направят един дебат, открит за медиите, излъчван директно от всички медии, за да могат българските граждани ясно да видят кой от кандидатите какви идеи има. Кога ще разберем резултата? Надявам се да го разбереме още утре, ако разбира се някои от кандидатите имат дупе да приемат подобна идея. А относно дебата за националната сигурност, на който днес сме тук, аз също се очудвам за това, че кандидата на управляващите, който май не е ходил и войник, все пак избяга от този дебат. Четох във вестник, че е ходил. Може би беше добре да чуеме концепцията им. Те нямат такава. Но за това ще говорим по-късно, защото ако говорим конкретно за армията, според план 2014 година изработен от сегашния министър Аньо Ангелов, когато Борисов обяви за най-добрия министър последните 20 години, всъщност ние 2014 година, на нова година, няма да имаме армия. Няма да имаме армия, която ще е способна да изпълни своите конституционни задължения. Защита на териториалната цялост и суверенитет. Добре, господа, да хванем, както се казва, бика за рогата. Кратко пак, кое според всеки от вас, вече може да влизаме и в разговор, реплики, дуплики, процедури, това ми е познато от Народното събрание, в разговор може да влизаме. Кое е темела, основата на националната сигурност? Едни ще кажат корупция, престъпност, други здравеопазване, трети друго. Но според всеки един от вас, кое е в основата на националната сигурност на Република България? След това ще отидем към етническа заплаха. Има ли, няма ли? В основата на националната сигурност, не само в България, стои икономиката и особено в това трудно време на световна икономическа криза, която, разбира се, в България се задълбочава от така прокризисното поведение на управлението и така ясно и точно казано, така, неразбирането и при това не некомпетентността, не неграмотността, при това не икономическата на премиера Борисов, а изобщо разбирането за управление в условията на пазарна икономика на един човек, който прилага, очевидно е, стила си от една друга епоха. Затова в последните 2 години всъщност беше отнет хляба на хората, защото хляба се създава в малки и средния бизнес. Имам самочувствие да кажа, че това, което твърдя, е на базата на сериозен анализ
Аз работя в селскостопанска инициатива повече от 15 години. От тези 15 години близо 10 съм изпълнителен директор. И днес, когато света се занимава как да го осигури работа на хората, премиера Борисов ликвидира малки и средния бизнес. Няма нищо по-важно, нищо по-приоритетно от това днес да се осигури работа на хората. Националната сигурност са интересите на българските граждани. Това днес в тази трудна ситуация да имат хората работа е най-жизненият интерес на българина. Въпросът е, че когато говорим за националната сигурност, тук участва една група политици, бих казал, и не участва един човек, който даже няма претенциите да е политик и в същото време съучастник на човека, който доведе икономиката до тук. Кандидата на ГЕРБ, господин Плевнелиев, който аз лично намирам за недопустимо. И не разбирам как хората от Светата Троица, ще кажа, която се ръководи от Плевнелиев по социологически проучвания в момента, могат да имат претенции да отидат на Дондуков 2 и да работят за достоинството на българите, за възстановяване на достоинството на българите, а нямат достоинството да дойдат тук. С поведението си господин Плевнелиев, като съучастник на господин Борисов, които отклониха един огромен ресурс в магистралите, а не в малки и средния бизнес, наистина и в момента са заплаха за националната сигурност на България. И убеден съм, че някой ден ще носят отговорност за това. Разбирам, икономиката, хляба, работата, жизнения стандарт, това е националната сигурност на България. Други мнения, господа? Разбира се, че липсата на работеща икономика създава проблеми пред националната сигурност, тъй като и служби за сигурност, и полиция, и армия искат инвестиции в въоръжение, обучение, технологии. Ако говорим за национална сигурност, много са проблемите. Значи, първото нещо, което е факт е, че ние от 20 години се намираме в една демографска криза, която последните години на последното преброяване се очерта като демографска катастрофа. Не може да не е заплаха за националната сигурност факта, че ние сме най-бързо измиращата нация в Европа. Най-бързо застаряващата нация в Европа. Нацията с най-много инфаркти, инсулти, сърдечно-съдови заболявания. Нацията с най-висока детска смъртност и с най-ниска раждаемост. Тревожна статистика. Всяка година около 40-45 хиляди млади българи напускат България, които вместо да бъдат полезни на обществото си, на икономиката си, на себе си и на родителите си, стават имигранти. Но основата на националната сигурност са основно две неща. Първо, боеспособна армия и второ, работещи, компетентни служби за сигурност и полиция, разбира се. Ако се обърнем по този въпрос, ще видите, че последните 20 години всъщност всички реформи в армията доведоха не до нейното укрепване, модернизиране и налагане като сериозен фактор, а доведоха от това, че всъщност българската армия изчезва. Споменах в началото на моето изложение план 2014 на това правителство, приет декември миналата година. Няма една година. Според този план, на 1 януари 2014 година България ще има 20 000 войници и 3500 резервисти, т.е. евентуални запасняци. България ще има 80 танка, ще има 16 бойни самолета и друга незначителна техника. Това е въоръжение и това е концепция, която всъщност не е за изграждане на модерна армия, а за унищожаване на това, което е останало от българската армия. С такъв числен състав и с такова въоръжение ние всъщност може да обучаваме само контингенти, които да обикалят някъде по света и да изпълняват поръчки на някой наш партньор или да бъдат част от някакво партньорство. Единствената държава в НАТО е България, която в своята концепция за сигурността и армията е записала, че основен критерий за нашата национална сигурност е член 5 от Вашингтонския договор, който говори за колективната отбрана. Тоест, ако пред България се изправи военна опасност, ние ще чакаме някой в Вашингтон или в главната квартира на НАТО да вземе решение да дойде да ни спасява. Това е, подчертавам, единствената страна, членка на НАТО, която е записала своите програмни документи факта, че няма армия. Между другото, всички тези големи експерти,
които развяват това знаме, казвам го в кавички големи, забравят да обяснат на българските граждани, че за да се задейства член 5 от Вашингтонския договор, т.е. да дойде да ни помогнат партньорите от НАТО, се иска консенсус. А ако предположим, че в момента между две натовски страни има някакъв конфликт или противоречие, такъв консенсус няма да има. Но дори да има консенсус, са необходими поне 3 месеца, докато се задейства този механизъм. Между другото, в самия Вашингтонски договор има един член 3, който е основният, никой не го казва, че всяка страна членка е длъжна със собствени сили и потенциал да има потенциал да отблъсне евентуална военна намеса. Тоест, ние нямаме армия. В същото време, със службите, 22 години, всички управляващи се подиграват. Службите бяха обърнати в един кирлив парцал, с който всеки си измисляше и си измиваше ръцете. Бяха набеждавани, бяха освобождавани доказани професионалисти в името на някакви идеологеми, но истинската причина беше, че досега управлявалите ни правителства се занимаваха основно с грабежа на България, а не с нейното изграждане, с нейното разрушаване и ограбване, и те нямаха интерес от работещи, компетентни и силни служби за сигурност. Без служби за сигурност, които действително са професионалисти, които не са подчинени на партийна воля и не изпълняват партийни поръчки, защото това наблюдаваме последните 2 години осезателно, без такива служби за сигурност, без боеспособна и уважавана армия, основата на нашата национална сигурност се няма. Разбира се, всички други неща, като престъпността, етническите проблеми, демографската катастрофа, разбитата икономика, също са компоненти, които гарантират или не гарантират националната сигурност на България. Господин Куцаров, и след това ще преминем. Само едно нещо забравих. За самия този план просто това е смешен. Защо? Самите пропорции са сбъркани. Казах ви, че след 2014 година трябва да имаме 20 500 войници и 3400 резервисти. По принцип съотношението във всички нормални държави, във всички нормални отбранителни концепции е минимум 1 към 2 или 1 към 3. Тоест, ако имаме 20 000 войници, трябва да имаме подготвени 40 или 60 000 резервисти. Да. Но ние нямаме и закон, с който да подготвяме тези хора. Според разчетите на ВМРО и нашите специалисти, нормалната българска армия трябва да има численост около 50 000 човека, 600 танка минимум, трябва да има около 50 бойни самолета, оттам нататък бойни хеликоптери, учебни самолети и така. И ние още 2005 година, говоря от ВМРО, предложихме специален закон за създаване на Национална гвардия. Национална гвардия като точно онзи инструмент, който може да подпомага армията при военна опасност, но може да подпомага и цивилните власти при бедствия, при аварии и при други обстоятелства. Познато е в други страни, да. Абсолютно като практика и в Съединените щати, и в някои европейски държави. Така е. Господин Куцаров. Да, благодаря ви. В основата на националната сигурност на България на първо място, според мен, е българската армия с целия и личен състав и нейните оперативни способности. На българската армия е нужна малка по количество, но високо ефективна, оперативно съвместна с нашите съюзници нова техника. Време е сериозно да се постави въпроса за закупуване на една ескадрила много целеви изтребители за осъществяване на контрола на националното въздушно пространство, тъй наречения Air Surveillor. Българската армия ще започне да използва безпилотни самолети, за да се оптимизира защитата на границите на населението. Освен това, армията ни ще заработи с помощта на технологии за контрол, които ще доставят онлайн информация до всички военни подразделения от самостоятелен български военен сателит. Нашата армия трябва да възприеме нови подходи, които ще й позволят да формира бързо и ефективно тактически единици, без да разчита на тежко въоръжение. Непълноценното използване на военните ни потенциали е истинска заплаха за националната сигурност. Осъществяването на планираната от мен реформа ще се отрази първо на бизнеса, на образователната система и на военната ни индустрия. Освен това, тя ще доведе до създаването на независима високотехнологична индустрия. Българската армия страда от липса на най-вече на добро ръководство. Това ще се промени в момента, който бъде избран за президент. До сега управляващите президентския пост, като Първанов и Желев, мисля, че не са заслужили доверието на най-вече на военизираните структури в България.
Що се отнася до господин Плевнелиев, доколкото разбрах, той сега тепърва ще се учи на военни почести и така нататък. Аз твърдя, че не съм като тях. Това е моето. Добре. Разбира се, може да влизате в разговор. След казаното от такива сериозни експерти, като господин Петров, господин Каракачанов, единственото, което искам да добавя, абсолютно съм съгласен с констатациите, е това, което винаги съм подчертавал. Превръщането на българската армия в група гурбечи с калашници, които доходят по всички краища на света, за да слугуват на той и на оня, трябва да престане. Един голям български патриот, полковник Дрангов, каза: ако не храниш своя армия, ще храниш чужда. И армията е необходимост не само за военните действия, но дебело искам да подчертая, ние не можем да разчитаме на своята армия при едно бедствие като това, което се случи на Япония. Да пази Господ, но тези неща ги има. Да, има. Случва се на тая планета. Аз знам, но слушателите не знам дали знаят полковник Дрангов кой е. Полковник Дрангов е един от най-великите български полководци, началник на школата за запасни офицери по време на Първата световна война, човек, който лично е ръководил своите войски, атаките и е признат, между другото, не само от българската военна наука, но и от световната военна наука за един голям тактик и полководец. Господа, сега вие сами споменахте за евентуална етническа заплаха. Аз пък искам да ви попитам и четиримата. Ако сте вие, всеки един от вас, президент, и свиквате консултативния съвет за национална сигурност, както го направи президента Първанов. Кратко, разбира се, все пак имаме ограничено време. Как бихте постъпили? Бихте ли приели някакви подобни на тези мерки, които не знам дали бяха прияти? Споменаха се в медиите 3 мерки, но дали са прияти, там на консултативен съвет не се приемат. Те просто си измиха ръцете. Добре, това е Красимир Каракачанов. Какво бихте направили в президентството след Катуница? Още 2006 година внесох на сегашния президент, 2006 година подчертавам, на тогавашния министър-председател и на тогавашния шеф на парламента и на всички парламентарни групи концепция за демографската криза в България, в която, между другото, част от тази криза касае и циганския въпрос. Нека да го наричаме с точните думи. Между другото, 2 дена преди Консултативния съвет също изпратих един пакет от предложения, които да бъдат разгледани на Консултативния съвет. Консултативният съвет не разгледа абсолютно нищо. Айде забележете какви са мерките, които те набелязаха. Да направят регистър на хората с висящи дела. Поне 3, мисля. Така, поне това правителство, поне 9 пъти обявява подобна мярка. Ако не е свършило за 2 години и половина управление, тогава защо министъра на правосъдието бяга от поста си и се кандидатира за вице-президент? Другата мярка е да направя списък на незаконно забогателите. Мисля, че тази серия от сапунката я гледахме преди половина година, когато с хеликоптери, въртолети, совалки, граничарски кучета обикаляха и снимаха подобни имоти. Как обаче пропуснаха имотите на един феодал като цар Киро? Факт е, че етническо напрежение има. Факт е, че то се поражда от безотговорността на абсолютно всички управлявани до сега български правителства, които си затваряха очите пред факта, че в България се увеличава едно население, циганското, което живее в гета, изолирано, което не се образова, нарушавайки Конституцията, в която пише, че образованието основното е задължително и безплатно, което не работи, консумира социалните фондове, не спазва законите. Цели региони на страната, като земеделска продукция и покъшня на хората, буквално са опоскани. Господин Каракачанов, мислите ли, че се затварят очите или умишлено го правят относно циганите? Умишлено го правят, затваряйки се очите, за да могат това гладно, криминализирано население да бъде контролирано. Как? Когато тези хора останат неграмотни и живеят затворени в гета, те си имат своите тартори. Когато след случая в Катуница, вместо между другото, аз тогава казах и се оказах прав, гледам днеска вестниците в снимките по вестниците, казах, премиера Борисов трябва да дойде в Катуница още на другия ден. И цар Киро трябва да бъде арестуван. И тогава казах нещо, което за съжаление днеска го гледам по вестниците. Ако дойде някой застаряваща холивудска звезда, той е пръв най-рогарата. Защо не дойде там, където са хората? Че и те не идват не случайно холивудските звезди? Честно казано, когато си станал на 70 години и си бивш актьор, за един хонорар може да отидеш и на другия край на земята да подкрепиш когото трябва. Но значи, проблема... това е низ точно от тая пажа, на която аз говоря от сумата и време насам. Идването на Дилма Русев, още май месец заявено.
Не е случайно по време на изборите. Актьорите са заявени март месец. Кой е горе на киноцентъра? С кого си пие кафето? Следващата седмица тук ще бъде и Барозо. Тук това ще исках да кажа. Мисля, че Барозо следващата седмица може и да не дойде. Ще видим. Това има обявено. Това исках да кажа, че циганският проблем е проблем и за националната сигурност. Има етническо напрежение. Правителството се опита да покрие този случай. Министър-председателя се скри. Министър на вътрешните работи, когато погребаха двете загинали момчета, беше на шоу-концерти с комиците в Бургас. Господин Каракачанов, само трябваше, да ви кажа, трябваше да напусне предизборната кампания има и да се яви, въпроси. и да се яви и да си поеме функциите. Застанаха ви към 6 минути и 50 секунди. Няма да ви тормозя за времето, все пак да кажа. Ще ви бъда благодарен, ако не ме тормозите, но исках да кажа основното. Това правителство за пореден път се издъни в своята политика. Защото хората смятаха, че ясно беше, че от икономика не разбира, ясно е, че от външна политика не разбира, ясно е, че от сигурност и армия не разбира. Хората смятаха, че това правителство, като има толкова много бивши полицаи, поне разбира от сигурност. Случай с Катуница показа, че това правителство и от сигурността не разбира. Изтърва положението, етническо напрежение има. Българите излязоха на улицата не защото са ксенофоби или расисти, а защото им омръзна 20 години двойните стандарти да бъдат прилагани по един начин спрямо циганите, по друг начин спрямо българите. Добре, влезте в разговор, мнения, съгласие, несъгласие. Смятам, че Консултативният съвет по национална сигурност при президента обслужи по най-добрия начин главния режисьор на този междуетнически конфликт в Катуница, премиера Борисов. Една от мерките, за които казахте вие, е точно това – засилено полицейско присъствие. Малките населени Точно така. места. Това всъщност, както каза господин Каракачанов, цели да се контролира вод. Нищо повече от това. Аз твърдя, че в тези години политиците разделяха на различен принцип, включително и на етнически, хората, за да могат да ги владеят. И в така удобни ситуации, като тази предизборна, се правят тези режисури с една единствена цел да се извлекат политически дивиденти. В конкретния случай големият режисьор, главният режисьор на събитията беше наистина премиера Борисов и това беше очевидно в медиите, когато така по команда полицията бездействаше, бяха употребени, ще кажа, ни млади хора, наистина в тях тази енергия беше събрана, това е изблик на несправедливостта. Друг е въпросът в тези години, къде отидоха ресурсите, какво направиха политиците, управляващите през тези 22 години. Наистина за социалния статус на циганите, както каза господин Каракачанов, не само в аспекта да бъдат осигурявани с пари, а тези огромни финансирания, които бяха използвани по програми. Така с най-различни програми. Смятам, че в този случай наистина Борисов не разбра с какво си играе и това е продукт на неговата наистина некомпетентност и в тази област на сигурността. Не разбираше, че си играе с огъня и наистина можеше при една малка грешка да се окажем на ръба на гражданска война. Кои щяха да бъдат двете страни в тази гражданска война? Това зависеше от по-нататъчната режисура на премиера. Президента има достъп до информацията на всички специални служби. Това е непрофесионално да се реагира по този начин постфактум. Той трябва да разполага с изпреварваща информация и да действа проактивно. А не просто когато трябва в един момент да покажем присъствие, включително и там на място някъде по Катуница, за да формално да... Те всъщност отидоха на откриването на есенния Пловдивски панаир и се отбиха пътно в Катуница. Ние го определихме като една обща снимка и обслужване на режисурата. Това е нашата теза и тя е категорична при това. Има много аргументи за това, но, както казвате, не ни остава време. Категорично беше уйдорди се на цялата работа около Катуница. Аз до този момент не доумявам как точно Пловдивската жандармерия можа да бъде изхитрена от група ултраси в кавички. Тя е една от най-добрите жандармерийски части в България. Тук има съд до мен авторитетни хора, могат да го потвърдат. Това първо. Второ, заседанието и хилавите
изказвания, хилавите 3 решения, които прие Консултативния съвет по национална сигурност. Може да не ги наричаме решения, да. Да, разрешения или това някакви декларативни такива изказвания. Желания, да. Защото, извинявам се, как може Консултативният съвет по национална сигурност да определя какви обвинения ще се повдигат и как това е работа на прокуратурата? Аз, главен прокурор, не видях там да седи до тях. Също така, този Консултативен съвет започна да определя и наказание. Тоест, абсолютно пожелателно, абсолютно... 150 милиона имаме за подслушване на телефони. Да. Дали не са хванали в клещите и главния прокурор? Кой знае, но въпросът е, че не може да се раздават годинки затвор като топла баница. Нещо, което, между другото, е приоритет на това управление в лицето и на вътрешния министър, който обича да определя наказанията по различни дела, които той счита за култови. Не е компетентно. Българските граждани имат желанието, имат нуждата да видят в лицето на президента, премиера, една стена срещу нестабилността, срещу престъпността. Те не видяха това в своите държавни мъже през тези дни. Пак се връщаме към долната бурлеска, която ни бе разиграна, в която бе включено съществуващото и нарастващо етническо напрежение и част от неспособността на нашия политически елит, сега управляващ, да се справи, е и страха да не бъдем обвинени от Брюксел в нещо, което няма да се хареса. Че сме нарушили нечии права. Защо? Защото от Брюксел повече от 20 години ни се привнася един погрешен етнически модел. Един етнически модел на мултикултурализъм, който фалира в цяла Западна Европа. И това си го признаха лидерите на Западна Европа. Само че този фалирал модел на нас ни се набива на главите с силата на европослушанието. В България никой политически лидер не посмя да вземе реално силно решение, реална силна позиция в тези тежки дни. Страхувайки се да не бъде набеден за расист, фашист и какво ли още не. Някой от вас познаваше ли, познавал ли Кирил Рашков? Честно. Кой? Кирил Рашков. Цар Кирил. Среща ли сме? Аз му казвам цар. Мисля, че са познати По ефирите на телевизията. Мисля, че са познати с сегашния цар на България Борисов, ако не се лъжа. Като така контактът топло се поддържа чрез... Вие не го познавахте, господин Петров? Не, за съжаление. Контактите с него са ограничени, защото той ходи с 10 човека охрана. Просто нямате шанс да му кажете здравей. Няма се очуда, ако Борисов ми припише и това в неговата пропагандна машина, както направих това, че съм финансирал аз феновете в Пловдив. И аз тук ще използвам случая да кажа, ако можех, ако имах възможност да го направя, щях да го направя, мога и да го направя и за в бъдеще, но ще насоча тези млади хора там, където трябва да излеят енергията си на несправедливостта. Това са адресите на тези, които управляваха тези 22 години и адреса на Дундуков, едно на главния режисьор. Там са адресатите. Агент Гоци. Така, ще се върнем, може би, по ваше желание, пак към темата национална сигурност, защото изглежда, че тя е по-важна за вас от другите теми. Така поне на мен ми се струва. Но имаме още 10-12 минути преди да почнат новините, след това ще подновим след новините в 17 часа. Все пак да кажем нещо за външната политика. Външно-политическите приоритети на България. Всеки ще каже НАТО, Европейски съюз. Освен аз. Освен Павел Чернев, но все пак е по-различно, отколкото когато влязохме в Европейския съюз или когато влязохме в НАТО, особено в Европейския съюз. Нещата са до някъде променени и доколко сме истински пълноправни членове на Европейския съюз, според вас, да кажа за времето, пак първи, втори, трети член, Алексей Петров, има 10 на минути, от 18 общо или 19 ще видим. На втори номер е Павел Чернев, има колко? То това са, да. Ще уточним след малко, добре. Но имате достатъчно време и след 17 часа. Външната политика, външно-политическите приоритети, включително и въпросът, искате ли, бихте ли лобирали Турция да влезе по-бързо в Европейския съюз с западните ни съседи, Македония, Сърбия?
И къде да ни бъде насочено вниманието като външна политика? България няма Красимир Каракачанов. няма абсолютно никаква външна политика. Тя няма концепция за външната политика. Това правителство, външната политика се изразява в това да слуша и да изпълнява разпорежданията на чиновниците в Брюксел, без да устоява българския национален интерес. И преди, за съжаление, и преди това правителство беше така. България не може да бъде велика сила в световен мащаб, но България трябва и е била фактор на политическо влияние на Балканите. Това трябва да е основният външно-политически стремеж на България. Имайки предвид това, което се случва в бивша Югославия, там процесите, свързани с нашата национална сигурност, не са приключили. Има проблеми в Косово, има проблеми в Македония, има проблеми в Босна и Херцеговина. Имайки предвид кризата в Гърция, България трябва да се стреми да бъде фактор на Балканите, който, малко или много, поради тази си функция и роля, да бъде значим фактор и в Европейския съюз. Но ние нямаме такава политика. Външната ни политика, тя няма визия. България се опитва да прави общи декларации, че ние, нали, каквото ни кажат от Брюксел, ще изпълняваме. Но извън Европа има и други места с значителна икономика. Ето Бразилия, нейната президентка и наша сънародничка беше тук. Китай, Индия, Япония, Корея. България не развива абсолютно никакви отношения с тези страни. Аз бих икономизирал като държавен глава външната политика. Какво имам предвид? Всяка една българска дипломатическа мисия зад граница трябва да има реален израз като плюсове за българската икономика. Ние съкратихме всичките си посолства в Близкия изток, а там са ресурсите на света. Не случайно и войната в Ирак, и напрежението около Сирия, Либия, Иран и така нататък. Там са ресурсите на света. Ние там се отказахме да правиме външна политика и да развиваме търговски отношения. Пак вече казах, огромните икономики и пазари за нас, които ние също пренебрегваме. По отношение на Балканите, разширението на Европейския съюз, по отношение на две страни. Македония, първата, която би влязла, е Хърватия. Хърватия ще влезе 2014 година, тя е готова, но нашите съседки Сърбия и Македония би трябвало не да получават папагалските декларации и на сегашния премиер и сегашния президент, че ние ги подкрепяме безрезервно, след като тези две страни, и Сърбия, и Македония, продължават по най-фрапантен начин, особено Македония, да нарушава правата да не ги подкрепяме тогава на българите там, срещу условия. Както ние изпълнявахме условия, всякакви са възможни, включително да затвориме трети и четвърти блок на АЕЦ Козлодуй, което беше в ущърб на нашите икономически и национални интереси, така ние би трябвало да поставим проблема пред Македония. Първо, да спрат фалшификациите на нашата история. Второ, да се отнасят с българите там като сравноправни граждани, а не да ги тормозят. Турция категорично против членството на Турция в Европейския съюз. Красимир Каракачанов 3 минути и 20 секунди. Алексей Петров малко над 8 минути. Димитър Куцаров близо 13 минути. Павел Чернев 11 минути. Това е сметката на... Но продължаваме и още външно-политическите приоритети. Спекулация е, господин Конакчиев, когато се говори за някаква абстрактна външна политика, на никому неизвестна за България в момента, още по-малко на българските граждани. Външна политика трябва и може да се осъществява само и единствено отново, ако тя е пречупена през призмата на защитата на интересите на българските граждани. Когато говорим за външна политика, естествено трябва да разделиме така сигурността, която касае страната ни или вътре, и външната сигурност, като те наистина трябва да бъдат неделимо цяло. Но във всички случаи светът е глобализиран, но той се развива на базата на конкурентността. Конкурентност има в икономиката. За да сме конкурентни в европейския пазар, очевидно за сега не сме, както и в световен мащаб, трябва инструментариума на тази външна политика да осъществява точно това поведение и действие, което да осигурява външни пазари, технологии, привличане на чуждестранни инвеститори. Защото в края на краищата отново отиваме на жизнения интерес на хората. Там става дума за благосъстояние, става дума за сигурност на човека, става дума за обществото и за държавата. Жалкото е, че ние отидохме в Европейския съюз
И вместо да получиме по-добър живот, благосъстояние, получихме от европейските банки едни огромни лихви, които в момента така провеждат един банков тероризъм. В последно време си обогатихме понятийния речник и смятаме, че тази политика на банките, която се толерира тук в България, наистина може да бъде определена като банков тероризъм. Нека тук да проведеме външна политика, нека от позицията на авторитета на президента, на премиера или други институции, които трябва да провеждат външна политика, да докарат банкови играчи на нашия пазар, които наистина могат да банкират цивилизовано, които няма да ограбват хората и в един момент ние наистина да се освободим от тези поробители, които в момента банкират с 10 пункта по-високо, отколкото откъдето са банките майки. Такива примери има с гръцките банки, които кредитират, забележете, в условията почти на фалит на Гърция с 10 пункта по-малко. Като посочвам като давам този аргумент, казвам следното. Не е вярно, че причината за високите лихви в България е икономическата ситуация, защото в сравнение с Гърция някак си трябва да е абсурдно. По-добре ли сме от Гърция или по-зле сега, когато Гърция натрупа такива заеми и продължават? По-добре или по-зле? Аз не бих си направил такова сравнение, но бих поставил въпроса така. Когато Борисов пое това управление преди 2 години, той се намираше в изключително по-добра изходна позиция, отколкото много други европейски страни. Ние нямахме база за сравнение с Гърция. Ако тази тенденция, ако този наистина сбъркан стил на управление продължи, можем да влеземе в кошмарен водовъртеж, който наистина така Гърция да ни се струва като детска игра. Нека да чуем господата Чернев и Коцаров, че разликата във времето между тях и вас става голяма. Бих добавил, взимайки аргумент от казаното, че реално след приемането на Лисабонския договор, още от предишния парламент, договор също, който малцина гласувахме против, и аз съм един от основните му противници, според този Лисабонски договор, ние вече като член на Европейския съюз си имаме и свой външен министр. Тоест, това е тя. И малцина дори знаят името й. Една баронеса. Баронеса, как? Да. Знаем, че тази дама се отличава най-вече със своята безличност и с факта, че ние нито знаеме какво тя прави. Господин Петров говореше за екипността. Може пък да има добър екип. Тази дама е дежурния виц на Европарламента, особено на евродепутатите, които са и скептични по отношение на цялата тази работа. Но, след като ние имаме един външен министър на Евросъюза, нашите външни министри, особено нашия, остават да са едни чираци. За каква външна политика може да говорим, след като Еврокомисията определя всички външни приоритети? И ние, като една вече територия, безлична и безгласна, трябва само да следваме указаното ни от Брюксел. Правилно е да се икономизират външните контакти на страната. Това е най-добрият подход. Няма спор по това. Но аз не виждам това да се прави от нашия външнополитически екип сега и обяснението е много просто. Отново и отново се връщаме до пудълската позиция, която ние сме заели спрямо великия голям брат в Брюксел. И това е основата да се каже не, да се каже стоп. Защото България губи. Защото България губи ценни пазари, България губи ценни приоритети. Мисля, че точно господин Каракачанов спомена преди 2 седмици, Бразилия е един от основните производители на захарна меласа. Да. Захарта е поскъпнала само от приемането ни в Евросъюза в пъти, да не кажем порядъци. Защо да не... И сега не стана ясно, освен големите фанфари и гръмки пози, които се заеха, нещо търговско да се направи, нещо външно-икономическо да се направи. Не. Госпожа Дилма Русев дойде, яда една чушка бюрек в Габрово, ура тута и си замина. Стана ясно, че ще идват студенти от Бразилия. А ние трябва да ходим на световното футболно първенство и няма да се класираме. Честно казвам, само глупости на търкалета. Реално, външната политика на една страна е най-силният израз на нейната икономическа активност. Какво ще купиш, какво ще продадеш, какво ще произведеш.
А именно от това сме лишени. Малки и среден бизнес са съсипани, те са стиснати за гуща. В джобовете им дълбоко е бръкнала административно-бюрократичния апарат на това полицейско управление. България се лишава от своите външни приоритети. България се лишава, Кратко обаче, и след това почваме след 17 часа с вас. България се лишава не за нещо друго, защото хората вече 21 години не могат да хванат схемата. Схемата е ясна. Докато хората не излязат да гласуват и да бият 500 хиляди човека са политиците в България. Какво има да се лъжим? 500 хиляди човека в България управляват 5 милиона. Това е истината. Докато тая схема не се развали, няма какво да се сърдим нито на Брюксел, Как нито да се на развали Дилма това, Русев, който вие на никой. наричате схема? Че си Схемата избори? ви казах я, повтарям пак. Циганите в циганския квартал под строй да отидат да гласуват, българина да не отиде да даде своя вод. Единственото нещо, където може да се сражава българина, е урната. А той не го прави, той е отчаян. И продължават да го отчаиват. Тук тая дискусия за основната външна политика, приоритети и така нататък, за малкия бизнес, древния, който умира всеки ден, всички го знаем. Единственият лос и механизъм да се оправи тая държава е да отидат и да гласуват. Това е. Призовавате ги? Абсолютно. Добре, в 17:10 продължаваме, а сега ще чуем в 17 часа новините по Хоризонт. Предизборен диспут. Президентски избори 2011. Съгласно изборния кодекс, купуването и продаването на гласове е престъпление. Продължаваме кандидат-президентската дискусия по програма Хоризонт. Темата, повтаряме, национална сигурност и външно-политически приоритети, взаимоотношения на президента с другите институции. Събеседниците, участниците в дискусията: Алексей Петров, инициативен комитет Алексей Петров, Павел Чернев, Партия за хората от народа, Димитър Куцаров, инициативен комитет за издигането на Димитър Куцаров и кандидат за вице-президент Камелия Тодорова, ВМРО, БНД, Красимир Каракачанов. Господин Куцаров, виждам в общи линии, че има до някъде съгласие за външно-политическите приоритети и външната политика. Основният външно-политически приоритет на България трябва да е отношението с Европейския съюз и НАТО. Първата цел, която трябва да се поставяме, за да убедим европейските институции, че след толкова лишения и усилия, положени от българския народ, страната ни заслужава да бъде третирана като лоялен член на Европейския съюз и всякакви допълнителни изисквания, които се прилагат, мисля, че трябва да помислим по тях. Шенген, еврозоната. Точно това имах предвид. Аз искам да задам един въпрос, извинявам се, господин Куцаров, но като Павел как да Чернев. стане това? Оказа се, че както в онази стара поговорка, и Брюксел на сълзи не вярва. Москва не беше. Да, Филма, да? преди беше Москва, но за разлика от този прословут филм, ние не се събуждаме във втора серия, нали, преуспели и забогатели. Напротив, на следващия ден, след като евробюрократите доста добре са ни изсекирили, ние се събуждаме по-бедни и по-безперспективни. И ако не изревеме мъжката и както трябва и не шибнеме по масата и не им кажем: ей, господа бюрократи, господин Ромпуй, така повече не може. Херман Ван Ромпой. Съгласен съм за ударението по масата, абсолютно. Но ако само аз и вие ударим по масата, турците ще кажат файда йок. Което значи, че до този момент, за 21 години, абсолютно ние сме си виновни. Като почнете от мен, от бизнеса и от всички хора, които допуснахме това да се случи. Отварям веднага една скоба. Една от главните... Слушкаме, затова сме си виновни. Аз не слушкам, ако ви слушкате. Значи, абсолютно да вземе и поведението на Миглена Кунева. Тя още не се е върнала партийната книжка и има наглостта, като мене да са... Не знам дали е така. Не така е. И има наглостта да казва, че е безпартийна. Знаете, Миглена Кунева какви проблеми създаде на България.
И те са свързани точно с това, което вие казвате. Да не говорим сега какво става в Брюксел. Защо трябва да се сърдим на Брюксел, след като те си имат условия? Ние до сега сме свикнали България да бъде под някаква шапка, българския народ да бъде под шапката на СССР, СИФ и Варшавски договори и така нататък. В момента това го няма. Ние сами трябва да се оправим. Брюксел е институция, която казва: ето, вие имате, да кажем, 78 милиона за тютюна, имате 54 милиона да се запълните дупките в село Оряхово и вие трябва да си направите програма. Ние първо трябва да се научим да пишем, да правим програми, второ трябва да има някой, който да я защити тая програма и най-насетне в Министерски съвет да ни казва: дай ми 10%, за да тръгне твоята програма нататък. Защо не може да се взимат 10%? Защото Брюксел следи, аз съм виждал отчетите, до 0,01 стотинка. Това е целият проблем. Брюксел е създал бюрократични стандарти, част от които са точно тези процедури за усвояване на пари, за които вие говорите. Проблема е в нас, не е вярно. Проблема е в нас, че ние не можем да си взимаме парите обратно, а плащаме една огромна сума всяка година като попове. Точно така. Проблема е в нас, не е в Брюксел. Дайте да го разберем. Плащаме си като попове и реално Близо не може 90% да от българите искаха членство в Европейския съюз. Къде стана ясно това? На кой референдум? Такъв не беше имало. Ние нямаме друг шанс. Значи България е в Европа. България е в Европейския съюз. Ние сме членки на НАТО. Имаме добри други шансове. Няма друг шанс. Има още свят извън Брюксел. Какъв е този друг шанс? За ЮАР ли ще се вързваме? За кой? Или за Русия пак трябва да се вързваме? Или за Турция? За кой? Достатъчно широки хоризонти има и точно страните, които не се вързаха с Евросъюза, сега бележат икономически възход и просперитет. Много е късно. И точно Евросъюза се сгромолясва под тежестта на вътрешната си задлъжнялост, на безумната си бюрокрация и на неясните си приоритети. Ясно и точно. Вижте, Европейския съюз не е шведска маса. 22 години нашите политици ни обясняват как като влезем в Европейския съюз, едва ли не ще тръгнат европейските чиновници да раздават пари. В Европейския съюз за всеки евроцент, всяка една страна членка води битка, за да го спечели. Абсолютно. В Европейския съюз може да вземеш средства, само че администрацията на България прави всичко възможно, правителството, чиновниците правят всичко възможно, тези пари да минат през техните ръчички, за да могат да вземат 10-20% от всеки един проект, който би трябвало тези средства да отидат в ръцете на обикновения човек, на човека, който прави някакъв бизнес, дава заплати, осигуровки, осигурява работни места. Това е проблема. В Европейския съюз няма да издействаме нищо, ако продължават да ни управляват хора, които нямат достоинство, хора, които се интересуват само и единствено от това, как след края на мандата да бъдат 100-кратно по-богати, отколкото са влезли в началото на мандата. Това е проблема. Той не е в самия Европейски съюз, а в липсата на достоинство в нашите политици, в липсата на желание да се борят за устояване на българския интерес. Справка, вижте Полша, вижте една Румъния дори, вижте една малка Малта. Добре. След като Красимир Каракачанов спомена за Полша, много кратко, ако някой иска, за еврозоната. Полша, мисля, не се е засилила към еврозоната. Също така и Дания. И Дания, и други някои. Ако ние имаме стандарт на Дания, аз съм най-щастлив човек. Много сме далече от този стандарт. Много далече ще отидем от стандарта на Дания, ако ние влезем в еврозоната. Зависи как ще влезем в еврозоната. То е ясно как ще Зависи влезем. как. Има си чакал няколко такава години. тежка съсипия, каквато ние трябва да запазим националната валута. След като устраним силите, които имат едно единствено желание България да не се развива, България да седи на опашката и да докаже, че социализма е най-хубавото нещо, което се е случило на България, много ви моля, 87 година пътеката на България е разчертана. 87 година проекта на някои хора в тая държава до ден днешен печели и му се хващат на въдичката всичките. Това е. Станишев стана премиер и каза след това пред партията: благодаря, аз не бях така, аз се научих. Такива хора, които си избираме, които да влизат в политиката, те първа да се учат. Сега имаме още един, който ще се избира да става президент. Имаме една неуспешна, абсолютно неуспешна в Европейския парламент, която и тя се бута там, са пъни да стане президент на България.
Там е грешката. Точно с тази пудълска политика и тези политици, които си мислят, че най-важното е много хубаво да изкозируваш към посока на големия брат и после всички други политически номерати минават. Ето и сега. Европейската народна партия току-що излезе с декларация, в която казва, че много е готино да си изберем Фандъкова за кмет на София. Извинявам се много, ама парламентарната група на ЕНП в Европарламента не може да се меси така брутално във вътрешните работи. Не. Мисля, Значи че парламентарната било група има право... Оттам излезе Не, тази тук декларация. дайте да спазваме нещата. Европейската народна партия достатъчно работи за обезличаване на Не е националната така. държава. Значи, Категорично е така. ГЕРБ е член на ЕНП. По силата на местните избори ЕНП може да влияе на местните избори. Но друг е проблема, че ЕНП абсолютно не би трябвало да влияе на президентските избори, да не ги смесваме нещата. ЕНП И тъй като в категорично България имаме... не трябва да съществува от тук нататък. Значи, Самото тъй като в дълбоко момента убеждение. имаме и президентски избори, никоя една единица от Европейския парламент, включително и българските депутати, които са в Европейския парламент, не е желателно да се месят във вътрешните неща на Република България. Добре, господин Куцаров, как виждате президента в триъгълника на властта? Ясно е кой е триъгълника, добре, да ви кажа. Президентство, Народно събрание, ние така или иначе са парламентарна република и изпълнителната власт. Аз би го видял, така да се каже, чрез моята призма. Първото, което е президентската власт, е много важно, кой ще вземе в момента. Защо? Допускайки партиен лидер или партиен член или слуга на партийна организация да влезе в този кабинет, той веднага ще бъде подвластен на самата партия майка. Но ще каже, че е президент на всички българи. Това не може да стане 2 мандата. Виждаме президента на всички българи в лицето на господин Първанов. И нещо да се случи в държавата. Да отправи някоя нота на някои, които дипломати външни, които се месиха тотално в нашите отношения. Такова нещо не се е случило. Да взема сега някакво основно становище, да излезем, да си измием ръцете пред света със случая в Катуница, нещо такова да се случи. Няма такава работа. Президента до този момент, до времето на Желю Желев, е тотално безгласна институция. И крайно време е да се променят тия неща. Бихте ли вие, господин Куцаров, по някакъв един или друг начин или път се старали да разширявате пълномощията на президента? Аз мисля, че тази институция, така както е с правата от Българската конституция, има възможност какво да се направи. Въпреки, че е тотално усъкътена, въпреки, че и бюджета, и лимонатките, и водичката зависи от Министерски съвет, но мисля, че може какво да се направи там. То трябва да стане тази институция като един отворен дом за народа. След това президента активно трябва да се намесва, когато излиза един закон от парламента, да направи всичко възможно и да даде от себе си, да го разшифрува този закон, дали той защитава монополите в България, дали той е добре за българския народ. Работи ли ветото на президента през всичките тези години или не работи? Може да работи, зависи от самия президент. Кого обслужва и с кого си пие кафето. Ако президента обслужва народа и избирателя, естествено, че ще проработи. Но до този момент 21 години не работят. Господин Чернов. Ветото на президента има само една морална стойност, защото юридически то не спира пътя на един законопроект. След определен срок той се прегласува и ако има стабилно мнозинство в парламента, минава. Далеч по-силно обаче далеч по-силна е функцията на президента в правото му на обращение към нацията, което е един старт. Използва ли се сега това? Не. Няма съществени, няма големи инициативи на президента, започнати с обращение към нацията, защото това е много силен инструмент, с много голям морален и политически заряд. Къде трябва да го направи? В Народното събрание или независимо къде? Независимо къде, президентската институция има достатъчно проявни форми и възможности да бъде силно медирана. Обращението към нацията е старт и би могло да бъде старт на една голяма политическа офанзива, ако президентът има политическа воля да започне и да довърши нещо. Регулярни, постоянни ли трябва да бъдат тези обращения или
Според Те трябва да са повода... адхок, защото иначе ще се обезчинат, но не е това най-важното. Едно обращение към нацията може да бъде старт на една инициатива за свикване на референдум. Обращението към нацията може да бъде възможност чрез президентското вето да се постави морална и юридическа и политическа планта в някой законопроект, който определено е неправилен. Било то защото обслужва лобистки интерес или друго нещо. Не виждаме до този момент президентската институция толкова активно и толкова силно да се намеси. И има президентско вето на много законопроекти, след което следва мълчание. Референдума, на последно място, е изключително силен инструмент за правене на политика и за законодателна дейност. Бяха искани референдуми, тук съдат хора, които активно са работили в тази насока, бяха искани референдуми и за затварянето на блоковете на АЕЦ Козлодуй, и за членството на Турция в Евросъюза. Тези референдуми бяха неглижирани. Може ли с една дума да кажете, ако от вас зависи, какъв референдум бихте инициирали сега, края на 2011? На първо място закъснелия референдум за или против членството в Евросъюза. Стана дума за Хърватска. Нека да е късно, но този референдум, този глас трябва да се чуе. Ето една Хърватска ще влезе в Евросъюза след референдум. И ще влезе с един по-добър ще стандарт. Или не ще, но ясно и точно главният суверен, народът, ще се произнесе. Господин Петров, с две думи, ако вие можехте да инициирате референдум, на каква тема? Веднага за отнемане на привилегиите на партиите, защото в тези 22 години точно този политически картел смени политическия модел. По Конституция ние и сега, и в тези 22 години трябваше да бъдем парламентарна република, но бяхме министър-председателска и еманацията на министър-председателска република сега е при Борисов. Категорично смятам, че президента и при сега действащата Конституция има голяма власт да упражни натиск, не само да бъде контрапункт на изпълнителната власт на премиера, а може наистина да бъде алтернатива, която на Борисов отдавна не му се иска да се появи. Това е въпрос, разбира се, на воля и на сила на човека или хората, които ще отидат в президентската институция. И давам веднага един пример. Ако президента използва специалните служби, той точно за една седмица може да установи кой в момента ръководи контрабандата в България, чрез която се отклоняват от държавния бюджет 2 милиарда и половина лева, и отделно контрабандата ни постави в политическа изолация от европейските страни с неприемането ни в Шенген. Президента може да получи информация, да предупреди тези, които организират, а те в момента са управляващите, и ако те не се съобразят с не препоръката, а натиска му, тогава той може да се обърне към нацията. Нацията няма да позволи тогава, когато бъдат посочени имената на крадците, да се държат така спокойно, и уверявам ви, ако президента така се държи, ще им е жега не само на тези 240 депутата, а и на министрите начело с премиера. За Каракачанов знам за референдумите. В триъгълника на властта президента има няколко основни функции. Първо, той трябва да бъде говорител на обществото тогава, когато правителството, избрано с едни идеи, се отклони от правия път. Защото 20 години, виждаме всяко едно правителство, взема властта и 4 години управлява държавата като башибозък. Тук е мястото на президента да ги вкарва в пътя. С обращение към нацията, с посочване на виновните, с посочване на конкретните проблеми, с свикване на Консултативен съвет по национална сигурност, ама не на раздумка и на кафе, а на който Консултативен съвет той дава готови идеи, готови програми. И ако и тогава правителството и парламента не се съобразяват, има правото да свиква референдум, и аз бих свиквал референдум по всички важни за нацията въпроси. Добре. Господин Куцаров. Аз бих добавил и по стратегически, морални и етнически въпроси. Например, ако аз бъда избран за президент, бих поставил условие, че ако Европейската комисия не приеме България в Шенген
до 2012 година ще поискам от парламента да свика... Останаха 2 месеца. 2 месеца, да. Аз казах до края на 2012 година. Така? Не, това значи, че ако бъда избран и управлявам една година, референдум за бъдещето на България в Европейски съюз. С други думи, 2012 референдум за бъдещето на мястото на България. Естествено, значи, ако ние не бъдем прияти за тая една година, аз мисля, че за една година могат да се обърнат нещата. Факта, че аз ще бъда избран, значи българския народ се е осъзнал. Мислите ли, че на българския народ много го интересува Шенген? Българския народ, мисля, че го интересува да живее по-добре. Като се прибере вкъщи, да има нещо в хладилника, децата му да могат да учат, да не бягат от България. Българският бизнесмен иска да произвежда в България, тъй като ние сме много добра дестинация. Европейският и чужестранният турист, като дойде в България, иска да се изкара добре, не да му спрат тока, не да остане на аерогарата, не да напълнят басейна с пясък. Много са нещата. Добре, господин Куцаров, кои агенции и органи трябва да бъдат под шапката на президента? И кои не трябва да бъдат? Значи, за армията няма какво да го коментираме. Президентът е главнокомандващ, доколкото да. То е ясно. Господин Каракачанов малко предрече фалита на българската армия. Аз виждам как за 22 години българската армия умишлено се унищожава. Не? Ние, вижте какво, ние сме в... И главнокомандващия до момента и тримата главнокомандващи мълчаха и наблюдаваха процеса на разбиването на армията. И вече на парадите. Нищо не, възможно ли прекъсване? Да. Тук има един момент, на който ще обърна внимание. Служба военна информация спешно трябва да се обедини с Националната разузнавателна служба в една структура. Тъй като в момента двете звена работят абсолютно отделно и става, че те работят в служба на някои чужди външни интереси. Другото, което с голямо удоволствие би го предложил на парламента, е служба ДАНС също да влезе под президентската шапка. Тъй като ДАНС за този момент и тотално обслужва интересите на Цветанов. Което направо се застрашава националната сигурност. Тя е нерентабилна и неработеща. Алексей Петров. Съгласявам се при това много категорично с последната теза за това, че ДАНС обслужва политически интереси, но трябва да възразя, че обслужва Цветанов. Цветанов е аксесуар на премиера Борисов. Никога не е имал мнение по никакви въпроси и той е инструмент за така безчинствата, които осъществява Борисов. Трябва това да е ясно и мисля, че е очевидно много отдавна. Съгласявате се, че ДАНС би трябвало да отиде в президентството? Когато говорим за институциите, трябва категорично да заявя, аз имам и опита, който така 2 години в ДАНС, оставихме едно наследство на така наречената междуинституционална екипност. Смятам, че по-скоро проблема е в междуинституционалната координация и екипност и тъкмо тази съгласуваност наистина за постигане целите на националната сигурност е необходима, а не в каква степен една или друга агенция трябва да бъде подчинена на президента. Само с едно не съм съгласен. Значи, аз мисля, че Бойко Борисов не трябва да му фърляме тая примка на него. Долу-горе ми е наясно как върват там нещата. И всичките тия простоти, тук предполагам, че сте гледали холивудски филми, да започнем от арестуването и свалянето на земята на някой с тежко снаражение при същия момент и при същото условие, как хванаха най-великият атентатор на света с леко снаражение. Цялата тая показност, това е една амбиция болна на Цветанов. И аз съм го казал... Напоследък не се вижда. Не, как ще се вижда? Аз съм го казал и на премиера. Най-голямата грешка на премиера е господин Цветанов. Няма какво да се лъжим. Той няма 2 дена стаж като сержант. Кава ли да командва цяло Министерство на вътрешните работи? Всичките тия огромни грешки. Той е подгласник и твърда, че участва в цялата схема. Най-важното беше, че ДАНС трябва да...
Точно това обяснихме Или под за шапката ДАНС. на президентството. Абсолютно. ДАНС трябва да влезе под президентство. Значи институциите в България трябва да се разделят, не да има такива хора като Ц, Б, В и Р малък, които да могат да злоупотребяват с тия служби. Това е единственото мензухарче в България, което може да спре тези неща. И ще бъда радостен и щастлив и ще се наричам тотално най-щастливия българин, ако някога главният прокурор отиде и арестува един министър в държавата. Главният прокурор да каже, служете му белезниците. Добре. Времето. Алексей Петров 2 минути, Димитър Куцаров минута и малко, Павел Чернев 2,50, Красимир Каракачанов минута и малко. Сега, с една дума ми отговорете, даже не знам, това няма да се отрази на времето, но може би не смятате за важно, може да има. Трябва ли да има българска Коледа? Какво да има? Това движение Българската Коледа, да се помага на децата, СМС-и и така. Задължително всеки един добър християнин и добър българин трябва да проявява състрадание и да помага. Но аз не мисля, че президента на републиката трябва да играе ролята на дядо Мраз, който събира и раздава подаръци. Президента на републиката, използвайки инструментите, за които преди малко говорихме, Консултативен съвет, обращение към нацията, ако щете референдум, трябва да принуди българското правителство да не унижава децата на болните деца да просят. Това е. Господин Чернев. Преди Дядо Мраз и Снежанка бих искал да се върна на темата за ДАНС. Добре. За мене, като юрист и все пак депутат от 40-то Народно събрание, беше унизително да гледам как нашата служба за сигурност се превръща под натиска на медии в една боксова круша. Как наистина качествени професионалисти са принудени или да станат политическа полиция. Говоря от създаването на ДАНС до този момент, особено при това управление. И как службите, чиято основна функция е да разследват и да събират информация, се гънат под натиска на политически мотивирани медии. За мен аз бих стигнал даже по-далече, господин Петров. Аз бих дал възможността и бих настоявал служба ДАНС да има и функции по разследване. Да имат свой следователски екип, както това има всички федерални бюра за разследване по света. Аз дори настоявах при създаването на ДАНС в 40-ти парламент да бъде възложена функцията по дознание, по стартиране на наказателно производство на ДАНС. Да, но трябва да бъдат върнати специалистите. Абсолютно националната специализирана следствена служба, която беше ликвидирана под натиска на госпожа Чернота, един евробюрократ, една работеща структура, една професионална, тежко професионална структура. Това не трябваше да правим. Отново примера за това, че възприемаме една полуидиотска теза само и само за да угодиме на някой чиновник. Какво обвинявате госпожа Чернота? На първо място в малоумие. Аз не знам, госпожа Чернота... Непознаване на правната система на Република България. Ето това обвинявам. Още по-тежко обвинявам целият екип, който папагалски грачеше и съсипа следствието. И сега култови дела... Искате да кажете, че госпожа Чернота е предсакала ДАНС? Култови дела отиват по дяволите заради полицейски произвол и медийни шумове. Други думи, плачете за... Госпожа Чернота... Аз не плача, аз настоявам един работещ инструмент да се възстанови и аз настоявам... Възможно ли е това? Възможно е. Напълно възможно. Добре, вървим към приключване. Имате всички... Красимир Каракачанов по-малко, но някой ще му даде и на него. Сега, да приключваме най-важното, за което сте дошли тук. Българското национално радио, най-важното, което мислите и искате да впрегнете в това състезание кандидат президентската кампания. Аз на първо място искам да благодаря на събеседниците за ползотворния дебат и за това, че стана ясно, че няма разлики почти помежду ни. Накрая ще благодаря. Но и искам да изразя така добрата си емоция от това, че вече битуват тези нагласи в правенето на политика. Всичко изразено до тук говори за една и съща насока. Критицизъм, повече самостоятелност и повече национална държава.
Именно затова ние от партия за хората от народа настояваме най-много. Повече самостоятелност при взимането на нашите решения, да кажем не на бюрократите от Брюксел и да съблюдаваме нашите национални интереси. Това трябва да са нашите приоритети и ние силно аплодираме всяка друга политическа насоченост, всяко друго политическо говорене, което е в тази насока. Господин Петров, Алексей Петров. Подкрепям инициативата на господин Каракачанов да се срещнем всички кандидат-президентски двойки на дебат. В същото време призовавам тук присъстващите да се обединиме и да призовеме българските граждани на тези избори да накажат фалшификата. Фалшификат ще бъдат всички онези, които не се появят на дебати, да кажат какво мислят за бъдещето на народа и как ще работят на президентската институция. Да накажат тези, които направят опит да ги купят. Да им вземат, разбира се, парите, защото те са откраднати от тях, но да гласуват за друг, който може да им осигури повече пари. Смятам, че в момента президентската институция наистина се нуждае от така нова сила, нова воля, кураж, готовност. И смятам, че нашия екип наистина може да свърши тази работа. И в началото казахте, че подкрепяте идеята на Красимир Каракачанов за Включително участие на, доколкото разбирам, господин, всички кандидати някъде в НДК или не Всички знам къде. кандидати, всички медии, пряк дебат, излъчвам пряко от всички медии, а не режисирани игрички. Абсолютно приемам. смятам, че наистина трябва да се даде възможност на българските граждани, защото това, ще се повторя като кажа, една от най-сериозните заплахи за националната сигурност, да бъдат лишени от хората от възможността да преценят кого да изберат. Още по-голям фалшификат ще бъдат тези двойки, които участват в режисирани дебати. Тоест, тези хора пред публиката привидно ще влезат в дебат или полемика, а зад кулисите ще се качат в общата лодка на далаверата. Господин Куцанов. Тъй като президента трябва да бъде обединител на всички граждани на Република България, независимо от тяхния етнос, принадлежност и така нататък, аз си позволих преди няколко дена в BTV прочетахме нашата покана. Осигурил съм Reuters, Фигаро и някои други външни големи медии, които да дойдат. Къде да дойдат? В България. И да отразят един брифинг с Плевналиев и с Калфин. И тъй като всички няма да може да зададат своите въпроси към тук присъстващите кандидати за президентския пост, бих ги поканил с няколко точки да ми дадат тяхните въпроси. Ако този брифинг се състои с великите хора, Плевналиев и Калфин, бих ги задал на драго сърце от ваше име. А иначе подкрепяте ли идеята на Каракачанов всички да се явят, ако това е възможно? Аз я подкрепям абсолютно, но аз съм реалист и знам, че матчът е отсвирен в Република България. Медиите са капсулирали три личности, другите са аутсайдери, въпреки че ние сме си плащали данъците, въпреки че ние сме част от народа, въпреки че искаме да променим статуквото и така нататък. Тъй като матчът е отсвирен, аз предлагам на всички останали кандидати да дадат тяхните въпроси и аз ще ги задам поименно към Калфин и към Плевналиев пред световните медии. Аз не знам, дата, час има ли за подобно? Час и дата Събитие. ще разберете след няколко дена. Добре, господин Каракачанов. Аз искам да се обърна към всички българи, на които не им харесва този театър, който наблюдаваме 22 години и особено последните две. Ако ние като българи не желаеме следващия български президент да бъде марионетка, на която някой някъде другаде ще дърпа конците, ако искаме България да има президент, който ще вкарва управляващите в пътя, тогава, когато те са арогантни и некомпетентни, ако искаме да имаме български президент, който ще уважава мнението на хората и ще подлага техните искане на референдум, ако искаме да има президент, който ще отстоява българския национален интерес, нека да излезем и да гласуваме. Ако гласува с номер 17, аз ще бъда този президент. Номер 17. Всеки, още едно-две изречения, след като господин Каракачанов каза номера, всеки да се обърне и към своите привърженици, и към другите в края на нашата дискусия.
Господин Куцаров, Аз Димитър предлагам Куцаров. на всички българи да излязат да гласуват. Независимо с кой номер ще вземат. Независимо кой им харесва. Особено българските граждани. Най-вече българите, ние сме най-много, задължително трябва да излязат да гласуват, защото това е последния шанс. Иначе тръгваме по хлъзгавата пързалка надолу. Господин Павел Чернов. Трябва да кажем най-после не на бюрократите от Брюксел, трябва да взимаме решенията си сами. И пътя към това е чрез гласуването. Така че гласувайте. Арогантността и ще кажа дори наглостта на сегашния премиер може да бъде спряна само с сила. Силата е в екипа и тя се състои в номер 12. Добре, аз ви благодаря за участието в тази дискусия. Надявам се, може да си изкажете мнението. Във всички случаи не вярвам някой от вас да каже, че това е една режисирана игра. Нашата дискусия сега тук. Играта се правят тези, които отсъстват днес тук, защото те смятат... Все пак аз съм водещ на тази дискусия. могат да Мисля, че... Не, вашия дебат беше обективен, но има и други хора, които смятат, че с пари, с натиск, с шантаж и с абсолютно фалшива режисура могат да управляват България. Значи, на българина му омръзна. И аз мисля, че, както каза и господин Куцаров, ако ние излеземе да гласуваме, купеният вод, манипулираният вод няма да е този, който ще реши бъдещето ни и най-вече бъдещето на нашите деца. Ще спасим последната сграда на Дондуков 2, където всеки един човек може да отиде и да бъде защитен. Това е последната сграда. Бих добавил, че всъщност аутсайдерите не са тук, както господин Куцаров каза. Аутсайдерите са тези, които не участват на състезания. Аз съм бил състезател и никога не съм взимал служебни или така задкулисни победи. Това правеше Борисов, сега той организира този сценарий и тези фалшификати, които трябва да участват в договорни дебати. Добре, благодаря ви за участието. Това беше втората кандидат-президентска дискусия по програма Хоризонт на тема национална сигурност и външно-политически приоритети, взаимоотношения на президента с другите институции. Участваха Алексей Петров, инициативен комитет, Партия за хората на народа Павел Чернев, Димитър Куцаров, инициативен комитет за издигане на кандидат за президент Димитър Куцаров и кандидат за вице-президент Камелия Тодорова, ВМРО, БНД, Красимир Каракачанов. Това беше дискусията днес, 11 октомври. Благодаря ви. Предизборен диспут. Президентски избори 2011. Съгласно Изборния кодекс, купуването и продаването на гласове е престъпление.